както вече чухте, казвам се Тодор Пулев. Аз ще ви говоря днес малко по-абстрактно в 5-6 различни тематики, които лавират между WordPress, SEO, Creative, Business Process Management. И като цяло идеята ми е да пречупя различни типове ноу-хау, всичките през призмата на това как да организираме по-добре бизнес процесите си и съответно да изградим качествен WordPress сайт, който да отговаря на нашите бизнес цели, идеи и неща, които искаме да постигнем като план в бъдещето. Накратко за мен, преди да се представя по-официално с някакъв тип CV личностни успехи. Аз имам предприемачески дух, имам нужда от предизвикателства, обичам да спортувам, да пътувам, да ходя по планини, да тествам нови неща. Съответно интересувам се доста от бизнес, от различни бизнес модели, следя множество пазари, вече като професионалист в това отношение. Малко или много това си ми е професионално изкривяване, така че всеки нов стартъп ме интересува какво може да даде на света и какъв е потенциал пред него. Съответно, в контекста на събитието, държа да кажа, че съм WordPress addicted от вече 6 или 7 години. Това си седи тази цифричка вече втора година, така че може би е по-дълъг периода. Това, което ме мотивира да участвам на тези събития и да споделям ноу-хауто си е невероятната общност, която видим тук от първия ми досег с WordPress community-то. И възможността заедно да си споделяме ноу-хау, знания, никой да не гледа в паничката на другия, което е лоша българска черта. И начинът, по който се развива тази общност, ме мотивира да допринасим със знанията си. Имах преди по-малко от един месец възможността да съм лектор на WordCamp София. Там лекцията беше по-концептуална, съответно няма толкова много ноу-хау, примери, кейстадите, каквито има в текущата тема, която съм подбрал. Ники спомена за успеха в Пловдив, който генерира много голям интерес, много въпроси, имаше запитвания за събното събитие, записвали се, ще се сподели пак информацията, така че това беше реално формалния повод отново да направим тази презентация, за да може софийската аудитория да чуе какво има да споделя с вас. Накратко ще мина и през професионални опит и вече ще се фокусираме към същината на темата. Нарочно съм ги разбъркал отделните опити, които имам, за да не прецените кой е най-важен, сами да си изберете къде имам експертиза. Но накратко, бил съм 3 години QA специалист в една от най-големите в света компании за пазарни проучвания. Към днешна дата съм миноритарен партньор в Creative агенция, тим лидер съм на маркетинг екипа в нея. На свободна практика съм бизнес консултант от вече повече от 7 години и от над 3 години работя като SEO, съответно менажирам мои проекти, отскоро имам участие в международни такива. Така че всичкото това, което ще чуете на презентацията е някаква симбиоза от всичките направления, в които съм се развил през годините. За да се фокусираме към същината на темата, много е важно да си отговорим на един елементарен въпрос, какви са нашите бизнес цели. И съответно спрямо това може да стигнем до отговора какъв сайт трябва да направим или какъв сайт би очаквал нашият евентуален посетител да посети. Съответно може да направим множество дефиниции за това какво е качествен уебсайт, но най-важната дефиниция е, че самият потребител на сайта трябва да го оценява като такъв. Сайта се прави за посетителите, за потребителите, не за нас, не за нашето его, а за посетителите. Така че самите посетители, ако го определят сайта като високо качествен, то най-вероятно наистина е такъв. И сега, какво правим преди да започнем каквато и да е бизнес реализация на идея, на сайт, каквото и направление да е? Най-важното нещо е да се направи много дълбок ресърч, проучването. Съответно, бизнес цели и всякакъв тип организационни дейности могат да се планират и сетнат във времето, когато е направено детайлно проучване. Съответно, за мен проучването има най-голяма роля във всеки проект, който стартирам, консултирам или в който имам някакво участие, независимо под каква форма, дори и като инвеститор.
Съответно, може да се проучат адски много аспекти на един бизнес. Може да се проучат конкурентите, може да се проучи пазара, може да се проучи демографията на потенциалните потребители, може да се проучат правните и регулативните рамки, които са за съответните ниши, към които имате интерес. Може да се проучат процесите на конкурентите, как те си сформират организационната структура, какви служители използват. Реално, при да стартирате какъвто и да е бизнес, трябва да направите много добро проучване, реално за да си напишете домашното, което после ще ви спести много усилия, време и в повечето случаи главоболия. И пари. И пари. Много добро включване. Какво обаче да проучим преди да дефинираме въпросите бизнес цели? Тук съм споделил една пирамида, тя е от три нива, съответно съм ги кръстил. Голямата картина, пазара, който таргетираме и таргет потребителите. Започваме от макронивото и стигаме до микронивото. Съответно, в макронивото проучваме глобалния пазар, какви са основните лидери в една индустрия, какви са най-големите компании в нея, как процедират, какви са техните клиенти, какви са им плановете за бъдещето, по-големите компании инвестират милиарди в развойна и инвестиционна дейност. Съответно, много е добре да следите на къде отива една индустрия като посока. Тук е малко по-бизнес това като тематика, но със сигурност това има много голямо приложение в създаването на сайтове. Тъй като в създаването на сайтове също има множество трендове. За отделните ниши се създават определен тип сайтове. Така да ви го кажа, случва ми се да попадат клиенти в определени ниши, където като отворя един конкурент и после знам, че останалите 100 конкурента имат абсолютно същия патерн на дизайн, на потребителска пътека, която трябва да се измине, така че е добре тези неща да се съобразяват. Следващото ниво, което е по-ниското, е самият пазар, който таргетираме. Съответно, там трябва да видим кои са нашите реални конкуренти или те, които искаме да преследваме в бъдещето, да видим какъв е мащаба на конкретния пазар. Например, ако искаме да продаваме бебешки продукти. Съответно, трябва да сметваме в България населението, примерно е 6 милиона човека. Да кажем, че бебетата са 50 до 60 хиляди, те, които са на възраст 0 до 2 годинки. Сега импровизирам с цифрите. Идеята е, че ето още преди сте започнали дадена бизнес идея, вие знаете мащаба на един пазар. Съответно, колкото повече проучвате всички такива специфики, данни, аналитична информация, толкова по-лесно ще си подредите бизнес модела, който да ви доведе до успех. И това, което ви казвам, важи напълно и на ниво създаване на уебсайтове. Там нещата са почти идентични. Така го кажем, в този сегмент от пирамидата е важно, както споменах и по-рано, да се проучат и регулаторите и процесите, които са характерни за даден отрасъл. Когато сме направили вече този обстоен ресърч, остава обаче най-важния, да задълбаем на микрониво. Или така да го кажем, да стигнем до същината на таргет аудиторията, която преследваме. И тук вече нещата стават малко по-сложни, защото тук ни трябва повече конкретика. Съответно, трябва да знаем какви са демографските показатели на хората, които таргетираме. Съответно, какво е тяхното поведение, какви са тяхните интереси, навици, как те взаимодействат с продукта, какво е присъствието им в дигитална среда, в кои канали може да ги намерим, по какъв начин да ги достъпим. Съответно, много от тези неща водят до създаването вече на облика на нашия бранд. Преди години всички тези неща, които съм ги изписал, съответно това са, да кажем, brand identity components, всички тези елементи ги подценявах адски много. И си казах, това са 2-3 изречения, които са написани да продават идеята пред инвеститори и да се показват, така го кажем, на парфюмирани pitch deck-ове. Всъщност не. Изключително важно е нашата бизнес идея да има ясна визия, да дефинираме мисия, да имаме цели, да решиме по какъв начин комуникираме с аудиторията, така наречения tone of voice да го дефинираме, както и да има верус на бранда. Под верус визираме възприятия, които потребителите,
приемат, ползвайки дадена услуга. Например, ако сме застрахователна компания, ценностите и ценностите, които искаме да изповядват нашите потребители или да изпитват при досег с нашия продукт, са сигурност, защита, доверие. Съответно, много е важно, когато когато всички тези неща се планират, е много важно те да следват една, така да го кажа, праволинейна линия и да бранда да не се отклонява от тези дефинирани неща. В смисъл, това е нещо, което определя бранда за примерно 100 години напред. Или като цяло И като цяло това е много важно. Така. Когато ги дефинираме всички тези неща, вече идва време на стойностното предложение. Това е реалната стойност, която получават потребителите за нашата услуга или продукт, който предлагаме. В случая това е добавената стойност, която те получават при посещение на сайта. Съответно, стойностното предложение или лекува болки на потребителите, или им дава решение. Разбира се, може и хибриден вариант. Например, ако имаме бебешка пудра, тя какво прави? Омекотява кожата на бебето, спомага примерно за избягване на някакви инфекции, бактерии. Съответно, този продукт лекува определени болки и дава ползи. По-здрава кожа, сигурност семейството. Като цяло, чрез стойностното предложение целиме потребителите да вникнат на нашите послания, мисия, визия и цели. Това, което споменахме преди малко. Когато сме готови с всички тези неща, може да ги облечеме в, така да го кажем, в бизнес модел. Това, което виждате в момента, е така наречената бизнес канава, което е доста популярен метод, използва се може би от 15 години масово в целия свят, от ниво най-малките стартъпи до ниво иновационни модели в BMW, които инвестират 1 милиард евро в иновации. Съответно, така съм го избрал това изображение, че е по-атрактивно, но в реалността това са 9 колони. Като всяко от тези 9 колони съдържа даден компонент от бизнеса, който ще създаваме. Съответно, кои са ключовите партньори, кои са ключовите активности, ресурсите, които ще са им нужни за създаването на бизнеса, разходната структура, приходите, използваните канали, съответно отношенията с потребителите и таргет аудиторията, която таргетираме. При няколко години бях се спечелил стипендия и участвал в симулация на Харвард, където за мое голямо учудване едно от основните неща, с които започнахме, беше именно този бизнес модел на Canva. Съответно, към днешна дата това все още е актуално, използва се и е доста лесно. Ако потърсите в интернет, ще намерите много източници, които да ви помогнат, така да кажем, заедно да попълните отделните компоненти, защото за всеки от тези, така да кажем, 9 компонента има конкретните въпроси, които много лесно ще ви улеснят в това да стигнете до правилните отговори. Например, за канали. Кои са каналите, които се използват от майките, които купуват бебешки продукти, нали? BG Mama, Facebook групи и така нататък. Тези хора колко са активни в тези мрежи, постоянни са. Съответно, като се отговарят на въпроси във всяко от тези категории, стигате до правилни изводи за бизнеса в повечето случаи. Всичко това естествено трябва да се валидира с времето като информация и да видите кое работи и кое не е във вашия бизнес. Вече след като сме направили всички тези неща, трябва да започнем да проучваме все повече и повече потребителите. Тъй като есенцията е да ги привлечем на нашия сайт. Нали така? Съответно, какво може да проучим като, така го кажем, като данни и метрики, нали, които може да се тракнат от потребителите. Например, средно време за посещение на дадена страница, bounce rate. Източниците на трафик, какви са използваните устройства, дали са примерно мобилни устройства или десктоп устройства. Примерно преди 7 или 8 години ще ви изложа точно колко. Обърна се трафика вече в глобален мащаб, над 60% от трафика в мобилни устройства.
Съответно, трябва да прецените дали вашия продукт и вашата таргет аудитория ще използват примерно мобилни устройства или десктоп устройства. За някои бизнеси наистина все още се ползват повече десктоп устройствата. Но всички тези данни трябва да бъдат съобразени и на база на тях да вземете правилните решения за създаването на уебсайта, който сте планували. Тук съм извадил, така да го кажа, реален документ в работа с блокчейн клиент, който менажираме в момента. Така. Като може да видите съответно какво сме проучили, от тази графика се вижда, че са проучени три компании. Виждате използваните устройства, виждате източниците на трафик, споменахте метрики от преди малко, съответно трафика от кои страни идва, кои са основните използвани маркетингови канали, както и какво е разпределението на източниците на трафик. Съответно за този блокчейн клиент, на база цялата тази информация, която направихме, успяхме да обособим примерно няколко основни инсайтс. Много добър фокус пазар са щатите. Съответно, те и по принцип за крипто и за блокчейн, наистина фокусът там е доста голям, но със сигурност за този клиент трябваше да се насочим към щатите. Изключително много се използват мобилните устройства. Съответно, направихме допълнителен ресърч и установихме, че голяма част от трафика при конкурентите се генерира на база SEO, в смисъл развитие на SEO, което, както виждате, води до между 50 и 60% от трафика на конкурентите. На база всички тези данни, които имаме, ние, разбира се, почнахме да си наслагваме съответната стратегия за клиента, който консултираме и с който работиме. Но това е пример как проучванията могат да ви дадат отговорите за това, което трябва да направите после като сайт. Когато успеете да си отговорите на толкова много въпроси, на практика вие почвате вече да познавате вашия потенциален клиент. В смисъл, вече почвате да имате като усет горе-долу коя е точната таргет група, мъже ли са, жени ли са, каква възраст. И започвате да си отговаряте на все повече и повече въпроси. В маркетинга се използва много масово така наречената buyer или още по друг начин казано user persona. Съответно това е фиктивен персонаж, който е пресъздаден сякаш е реална личност и идеята е следната. Когато създадете една реална личност с ежедневие, с проблеми, с неща, които трябва да свърши, то тогава много по-лесно може да подредите потребителската пътека, която да доведе въпросния юзър при вас, съответно в контекста на нашата лекция, на нашия сайт. Съответно може да се направят множество проучвания, за да се анализират всички тези болки, нужди, цели и потребности, които има един потребител и на база на това да си направите стойностното предложение, tone of voice, call to action-ите в сайта, дори слогана на бранда. За да не бъда голословен, ще ви покажа пак една клиентска buyer persona, която съм правил. Съответно, тук продукта беше application за, така го кажа, агрегатор на нюслетъри. Приложение, в което можеш да си управляваш една броя регистрации в нюслетъри, съответно да нямаш имейл спам и така нататък. Съответно, виждате тук колко детайлно сме създали бар персоната. Виждате, има цели, има разочарования, има биография, която е разпъната в времето спрямо нейните цели, личностно развитие, образование, очаквания от живота. Виждате, че даже самата личност е описана като екстровертна, като перфекционистка. Съответно избрали сме съответните брандове и неща, които вдъхновяват въпросата бар персона. Има цитат, който я определя като личност. Освен стандартната демография, години, работа, доход, геолокация и образование. Като съответно тук доста е важно да погледнем и примерно ето ги използваните устройства и предпочитаните канали от въпросата юзър персона. Съответно, когато го правите това, реално си улеснявате доста по-следващата работа по проекта.
И ако правилно сте си направили прогнозите, съответно валидацията дали това са вашите правилни или точни клиенти, става много по-лесна. Дори да не са, с малко корекции, независимо какъв тип кампания правите или дейности организирате, много лесно може да заобиколите и да си намерите абсолютно реалната таргет аудитория. И какво остава? Да започнем да планираме изграждането на уебсайта ни с WordPress. Съответно всички бизнес цели, които са дефинирани до момента, трябва да бъдат съобразени с нашите ресурси, с бюджета, който имаме. Съответно нещата трябва да се планират прецизно, да бъде съобразена ефективността на хората, които ще участват в проекта. Ако сме на ниво, да го кажем сами да си правим уебсайта, то пак не пречи да си организираме добре процесите, за да не губим много време. Съответно, дори и тук ролята на проучването е лично за мен е много голяма. Сега ще разберете защо, накратко обяснено. Откъде може да започнем? Това е базова изходна посока. Разбира се, може да се почне в различна последователност. Какво имаме предвид с планирането на SEO? Съответно, SEO-то, така да го кажем, превежда се от Search Engine Optimization. Съответно, оптимизация с цел да се класираме на по-предни места в Google. Така да го кажем, е простичко. Съответно, самото SEO като фундамент и като идея ни дава много посоки като точки за проучване. Съответно най-лесното кое е? Ако искаме да създадем определен тип, да кажем онлайн магазин, ами много е просто да видим за нашия продукт какво ще излезне в първите 10 резултата на Google и да проверим магазините, които реално са ни конкурентите. Съответно това е най-базовата SEO проверка, от която абсолютно всеки може да започне. Продукта или идеята, която има, да я провери в интернет, да види какви резултати ще излезнат, какви са конкурентите. На база вече, като ги видите, може да проучвате всички тези неща, които ги изборих, а има адски много. Съответно, за по-напредналите може да се създаде семантично ядро, да се направят кластеризации на ключови думи, съответно да се планират всякакви неща, които да улеснят вече и създаването на съдържание и организационна структура във вашия сайт. Съответно, по този начин по-лесно се планират и вътрешните връзки между страниците, но това е малко по-техническо, така че няма да задълбаваме много в SEO-то. Но планирането на контент стратегията е изключително важна, тъй като докато сме на вълна SEO, така да го кажем, към днешна дата, поне от моя скромен опит, аз съм се убедил, че в SEO-то 70% от нещата са съдържание и връзки. Останалите 20-30 са да реагираш адекватно на пазара и доколкото може технически да си надграждаш и оптимизираш сайта. Съответно, съдържанието става все по-важно и по-важно. Дори в днешни времена, когато се генерира ново съдържание с изкуствен интелект, според мен стойността на качественото съдържание ще става все по-висока и по-възприемчива от Google. Разбира се, може да планирате адски много типове съдържание за уебсайта си. Разбира се, такива може са блог публикации, различни гайдове или статии от типа как да си направя еди какво си или топ 10 еди що си. Смисъл, има много варианти, в които да си планирате съдържанието. Съответно и конкретните формати, които ще са използвани във вашия сайт. Ако представяте, примерно както в моя случай съм партньор в креатив агенция, ако представяте креатив агенция, то е ясно, трябва да има видеосъдържание, трябва да има повече изображения, трябва да наблегнете повече на визуалната част. Ако сте някакъв тип сервис, който да кажем е свързан с консултиране или просто искате да покажете някаква експертиза, тогава е по-добре, разбира се, да създадете един блог, в него да създавате, така го кажа, дълги, но стойностни и ценни за потребителите статии, което съответно пак води до SEO ползи, а и не само. Така че трябва да се подходи още преди да бъде създаден сайта, трябва да се подходи внимателно и да се планира какво съдържание ще присъства на него и какво съдържание ще се създава регулярно след това. Защото в повечето случаи един сайт не приключва с създаването си, след това той като жив организъм трябва да се грижи за него постоянно. И ако искаш да надградиш една идея, то съответно трябва да създаваш съдържание за нея с времето.
Тук съм записал, че е подходящо да се използва редакционен календар, тъй като по този начин много по-лесно може да си планирате съдържанието, съответно дори да го разсрочите във времето. На мен ми се е случвало да имам проекти, в които до 4 месеца напред вече всичко да ми е сетнато, готово и аз просто да си чакам съответните дати, когато ще се публикува съдържанието. Препоръчвам го, това е ефективно като методика. Както споменах, SEO-то може да ни помогне за планирането и изготвянето на архитектурата в сайта. На база обема от търсене за съответните, да го кажем, ключови думи или продукти, може да, така да го кажа, да си конкретизирате какво да бъде менюто в сайта, къде да сложите фокус, какви да бъдат категориите, нали, с съответните информативни страници. И съм препоръчал, нали, малко е по-сложно, когато сам човек ги прави всички тези неща, но ако сте в екип, препоръчвам да се прави и флоучарт, с който може да се проследят действията на екипа, както и на всички стъпки, които минава потребителя в сайта. Съответно, ето един пример на, така да го кажем, на един онлайн магазин. Това е базова SEO структура. В най-общи линии, когато си направите един такъв basic SEO research, може ето това да ви е крайният резултат. И по принцип, в добрите практики, кажи речи, по този начин да се организират нещата. Сега ще ви покажа един флоучарт, който е доста базисен. Виждате, флоучарта реално е пътя, който изминава потребителя. Представя се графично и по този начин разбирате къде посетителя може да има трудности или къде генерира повече интерес. Разбира се, с тракинг инструменти може да видите, нали, така да кажем, хит мапове на самата карта на сайта, да видите къде седят повече потребителите, кой бутон кликат, попълват ли контактните форми. Но като цяло флоучарта се прави, за да покаже най-лесния път за потребителя да извърши дадено действие. В повечето случаи се анализират конверсиите, но като цяло е добре да бъде съобразено цялостното движение на един потребител в сайта във всички страници. И сега, тук съм извадил пак един пример от практиката. Това е за доста сериозен, така да кажем, блокчейн клиент. Миналата година дойде при нас един голям дом на криптото, такъв клиент, и пожела да направим UX и UI за мобилно приложение, което да е конкурент на Binance. Това е най-голямата криптоборса в света. Съответно, криптоволет се прави доста трудно, наехме множество външни специалисти, UX от Украина, UI от Штатите, в смисъл комбинирахме доста експертизи, за да направим всичко това, но малко се отклоних, каква е идеята. Реално това е флоучарт, доста по-осложнен вариант, който показва действията, които се извършват от потребителя в съответното криптоприложение. Клиентът дойде с бриф, искаме приложение, което да е нещо между Revolut, Google Pay и Binance. Съответно, естествено, доста е трудно. Има такива доста смешки от типа, искаме прост сайт като на Google. Еми да, ева на Google сайта, не се знае колко 3 милиона струва всичко това като инфраструктура зад него. Така че те, всичките процеси е трудно да се съобразят. В повечето случаи трябва да се търси избягване на бъгове, на повторяеми действия. Сложно е. Тук започнахме с 90 скрина и в края на проекта бяхме към 45 до 50 скрина. Ще ви изложа за точната бройка, но доста упростихме стъпките, които изминава потребителя. Следно, когато правим сайта, е много важно да планираме функционалностите, които ще присъстват в него. Нали, вече сме си направили всичките ресурси, дойде време да видим какво ще има в нашия сайт. Съответно, като видим какви функционалности ще има в сайта, съответно и става много по-лесно да планираме тяхното имплементиране. Съответно, в повечето случаи, в случая говорим и за WordPress, това става посредством плагини. Искате в вашия сайт да има контактна форма, окей, има плагин за това.
предполагам, знаете ги повечето, сега няма да изброявам имена на плъгини, но всички тези типове функционалности, които съм изброил, са стандартни за WordPress, има различни разширения, някои са платени, някои са безплатни, така че когато успеем да си планираме по-драно какво ще ни трябва като функционал за нашия сайт, съответно после пестиме време в имплементация или си намираме по-драно начина по който това да се случи. А не примерно, понеже на мен ми се случва и отличен опит и в работа с клиенти, имаме един готов сайт и в последния момент хоп искаме прямо някакъв payment gateway с Stripe, с нещо друго, с интеграции с Ecom, с Speedy. И въобще тогава вече уж проектът ще е готов, ще се изписва, също започваме да правим най-важната част заплащането. Така. Горе-долу, тук с технологичния стак ситуацията е същата, като нали, така да го кажем, тук по-скоро под технологичен стак имам по-общото цяло, което е свързано с външни имплементации. Съответно, такива са, примерно, Facebook Pixel, Google Analytics, Heatmap, който го споменах преди малко, или с записването на екран се правят с Hotjar, което също е доста интересен тул. Доколкото знам, Яндекс има подобно нещо, само че те правят видеозапис на потребителската сесия. Така че е важно да се планира, нали, доколкото е възможно, технологичния стак, който ще използваме извън WordPress. Като повечето от туловете и тракинг инструментите, които са изброения и по принцип почти всички имат налични интеграции за WordPress, така че това не е голям проблем. И нещо, което много хора пропускат, така наречените utility страници. Те са задължителни за всеки бизнес, защото те имат юридическа стойност, но освен това дават и SEO ползи. Тъй като когато кролера мине през вашия сайт, той вижда, имате общи условия, имате политика за поверителност, имате информация за бизнеса, имате определена политика за кукита, FAQ секция, която дава отговори на потребителски въпроси. Съответно, това е полезно. Да, няма се лъжиме в практиката и в ежедневието си, никой от нас не влиза да чете детално Terms and Conditions, но като цяло е добре тези неща да бъдат съобразени и да присъстват на всеки, така го кажем, по-сериозен сайт. Когато правиме даден сайт, доста е полезно да се направи предварителната му визуализация чрез wireframe или така наречения mockup. Съответно, по този начин много по-лесно може да напаснем дизайна в самият сайт. Като съответно, мокъпът може да е доста basic. Аз до ден днешен взимам един лист и химикалка и рисувам един грозни квадрат и пиша тук е логото, тук е каруселче и така нататък. Съответно, това е идеята да се направи нещо подобно като това изображение в дясно, което ясно ви покаже. Ето тук ще има hero секция, тук ще има примерно трите топ продукта, които продаваме, тук ще е промо банер с четирите категории продукти, които продаваме, примерно тук са социалките, форма за регистрация към newsletter. В смисъл, идеята на wireframe и на mockup е, при да започнете дизайна, да знаете горе-долу какъв ще облика на вашия сайт. И след това само лека по лека да действате и да следвате тая структура, която на практика е с идеята да ви опрости самия процес. И като говорим за дизайн, преди да започнем планирането на дизайна, трябва да създадем идея за някакъв уникален стил. В смисъл, не трябва да сме копи-пейст на най-силния ни конкурент. Винаги е добре да пробваме нещо по-абстрактно, но разбира се, трябва и да следваме трендовете в индустрията. Съответно, когато планираме дизайна, трябва да съобразиме някои доста важни негови компоненти, като логото, като цветовете, които ще използваме, шрифтовете, които ще използваме. Съответно, останалите неща са малко, така го кажем, проформа и зависи, нали, на възможности, на ресурс и, нали, какъв е скопа на проекта и неговата сложност. Съответно, за по-сериозните проекти, примерно в нашата агенция, ние правим брандбук, който
дава препоръки как да се използва логото, как да не се използва, с какви цветове се комбинира, по какъв начин да се използва шрифта, какви да са определените шрифтове за отделните текстови елементи, примерно текста в параграф е 16 пиксела, HMO заглавието е 24. В смисъл всичко това може да се дефинира предварително и сайта ви да изглежда консистентен. Поне на мен много често ми се случва, влизам в един сайт, в едната страница най-голямото заглавие е примерно 30 пиксела, в другата страница е 10. Такива несъответствия не са окей, ако искате да създавате някакъв бранд, който е наистина сериозен и устойчив във времето. И дори в началото да имате такива дребни пропуски, то с времето не пречи да ги наваксвате. Но докато говорим за дизайн, наистина, и тук съм споменал, много е важно дизайна да отразява брандовите ценности. Всичко, което е дефинирано, пак казвам, като мисия, като визия, като ценности на бранда, като начина по който говорите с потребителите, това трябва да бъде отразено в дизайна на сайта, който създавате. Съответно, това ще ви направи уникални, но и ще ви улесни в интеракцията с потребителите. Полезно е за UX-а. Например, не може в, така го кажем, в сайт за детски дрехи, така го кажем, сайт да е черен, нали, не е окей, трябва да се съобразяват такива неща. Примерно ще се направи сайта розовичък или някакъв друг цвят, така да го кажем, по-пастелен поглед, но дизайнът е важен да се съобрази, защото пряко или косвено влияе на конверсиите, например, ако говорим на ниво онлайн магазин. Съответно, тук съм извадил няколко примера. Ето виждате, в един брандбук се дефинират съответно цветове, които се използват за шрифт, за бутони, за дати, за отделните компоненти. Така че при по-сериозен проект е добре да се конкретизират нещата. Ето, както споменах и за шрифтовете, виждате в кой тип хединги, за кои ситуации, какви, каква типография се използва, съответно с какви цветове. Виждате тук, например, в бутоните е един цвят, в навигацията е друг. Съответно тези неща, когато се планират по-отрано, успяват да пестят време и, разбира се, позволяват ви да покажете някакъв стандарт, който с времето да ви помогне да превъзхождате конкурентите. Така, съответно, сега съм поставил един въпрос. Как може да бъдем ефективни в процесите, които са свързани с изграждането на сайта? Ами съответно, за да сме ефективни, трябва да използваме инструменти. Един от най-нашумелите, всеки вече го е чувал и го знае, така наречения ChatGPT. Нарочно ми го споменавам тази вечер и не искам това да, да се тълкува по някакъв специфичен начин. Ето това е един пример за универсален инструмент, който може да ви бъде много полезен за ефективността. По всякакъв начин. Аз, примерно, в практиката си използвам, така го кажа, ChatGPT за Market Research. Помага ми изключително много, даже почнах да използвам на Bing AI, който е, защото там, така го кажа, дават и линкове към статиите и към информацията. Съответно, мога да си верифицирам отговора, дали от сериозен източник или не е. Но със сигурност е важно да сме ефективни и да използваме инструментите, които ни позволяват да постигаме тази ефективност. Съответно, аз съм изброил само един такъв пример и такъв са гантовите графици, като това е, така да кажем, диаграма, която се създава за управление и менажиране на работни процеси. По този начин се представя визуално времетраенето на отделните процеси, наслагват се един върху друг, доколкото ресурса го позволява, и по този начин се преследва ефективност. Съответно, ето пример за един доста простичък гантов график, в който виждате един проект, който е разпъднат в едногодишен период, през какъв цикъл минава. Това е доста basic, затова съм приготвил и един реален пример от практиката. Съответно, тук беше за един блокчейн клиент, за него по-рано го споделих с източниците на трафик Case Study. Съответно, ето може да видите, това е реален план, който имахме тази година. Съответно, сме извършили една фаза, която от 2 месеца до момента. Включват се
Discovery Face, целият този ресърч и всичко, което ви обяснява до момента, както и ребрандиране, тъй като спецификата на клиента е така, че имаше нужда от ребрандинг. Съответно виждате в квадратчетата, които са оцветени, как сме разположили всичко, което може да се изпълни за съответните седмици. И по този начин сме комбинирали целият наличен ресурс, който имахме във фирмата, за да се разпределиме, да вършим всичко в много ултимативни срокове, тъй като в блокчейн и крипто всичките срокове са по три пъти по-бързо, отколкото в стандартната практика. Самият пазар е доста спекулативен, много се влияе от всякаква външна информация, от спекула. Съответно, нещата се случват изключително бързо и когато дойде един клиент, който плаща петорно, иска нещата да стават по-бързо, трябва да използвате нещо такова. В смисъл, трябва да се съобрази много внимателно планирането и ресурса. От доста години се използва и още един Agile подход. Той вече е малко на по-corporate level, така наречения продуктов roadmap. Много от големите компании вече започнаха да правят, т.е. не вече, от доста години, започнаха да правят, така да го кажем, път за развитието на продукта, като съответно в BMW бях чел, там имат отдел за, инвестиции, за иновации, в който се отделя 1 милиард, планира се развойна дейност, поетапно тя се имплементира в новите модели, за да се види дали има резултат и съответно има такива roadmap-и, които са с 2 до 3 години напред по реализацията на даден продукт. И в рамките на тези 2-3 години отделните екипи и всички действат заедно, разбира се, за да стигнат някакъв ползотворен крайен резултат. Разбира се, на микрониво и на проектите, в които ние работим, това е малко, така го кажем, по-абстрактно и излишно, но идеята ми да го добавя това в презентацията е, че е добре всеки да има идея за последващото развитие на проекта и на сайта, който създава. Както вече казах, сайта е жив организъм и след създаването му работата по него не свършва. Съответно, трябва да можете да си планирате във времето, така го кажем, малко абстрактно и визуално, какво бихте желали да бъде развитието на сайта и съответно да планирате как може да го постигнете. И като сме изпълнили всички тези стъпки, вече може да започнем към същинската част, а именно да започнем изграждането на сайта с WordPress. След този целият ресърч, естествено, предстоят още малко, така да го кажем, стандартни неща за проучване и съобразяване, но да обобщиме, че основните са избора на домейн, на хостинг, на SSL сертификат, съответно да се планира с какъв софтуер ще бъде изграден сайта, и визираме плъгини, естествено, ако се използва някакъв маркетинг или тракинг софтуер на външни компании, също трябва да се планира и това, но със сигурност трябва да започнете с изграждането на уебсайта веднага. Не трябва да отлагате във времето, след седмица, след 23, имате ли хубава идея, трябва да я реализирате на момента. И всички тези точки, които съм ги описал, е добре наистина да им обърнете внимание, тъй като избора на домейн е ключово за всеки бизнес. Много е важно вашия бизнес, дали ще е с уникално име, дали домейна ще е удобен за потребителите да бъде въвеждан в търсачките. Разбира се, на ниво SEO може да се говори повече за качеството на домените, които, нали, съдържат ключови думи или са с по-малък брой и символи. Разширенията също имат голямо значение. Например, индустрията, която няколко пъти я споменах тази вечер, блокчейн и крипто, те съответно си имат специфични разширения на проектите. Там са .io, .ai, съответно дори на ниво проект трябва да съобразите какъв домейн да използвате, съответно и какво разширение. Нали, за всеки тип бизнес може да е подходящо различен тип разширение. Разбира се, аз съм фен на .com, но за някои проекти вече почнах си променя мнението, използвам и доста други домени. И съответно да кажем, че вече сме направили сайта или вече сме към края, но какво разбираме под висококачествен сайт? Той трябва да е
отлично оптимизиран. Съответно, доколкото е възможно да е написан с чист код, с по-малко класове и така нататък. Да е SEO оптимизиран, да е сигурен, защитен, да е респонсив за всякакви устройства, както вече споменах, мобилната употреба на устройствата вече е много голяма, над 60% в глобален мащаб, така че е задължително сайтовете ви да са респонсив за телефони. Но най-важното според мен е висококачественият сайт, може да кажем, че е този, който постига целите си и е харесван от посетителите. И като допълнение, дори сайта ви да го оценим като висококачествен, не трябва да забравяте да анализирате метриките му, да търсите фидбек от потребителите, разбира се, да подобрявате SEO-то на сайта, да добавяте ново съдържание, което да е полезно и уникално за потребителите и разбира се, трябва постоянно да следите конкурентите. Това е изключително важно и много голяма част от бизнесите го подценяват това като елемент, особено ако потръгнат малко по-добре или се скалират с времето, те забравят да си следят конкурентите. Не, трябва да ги следите. Конкурентите не спят, както се казва. Съответно, прилагам един списък с част от ресурсите, които съм проучил. Те също са доста повече. Най-вероятно ще намеря някакъв начин, конкретно този списък да го споделя в някои от WordPress групите, може би във всички. Нали, трябва първо да попитам дали е окей, но няма да има проблем, така че този списък ще ви го споделя. Виждам, че някои хора правят снимки с телефоните. Добре, сложно се преписват. Забавлявайте се после. Следно е код на скриншот. Да. Съответно, изборил съм и към 10-15 тула, като съответно те са разделени по различните типове ресърч, за които може да се използват. Разбира се, доста полезен на всички може да е buildwith.com. Това е сайт, в който влизате, пишете, така да кажем, сайт, който ви интересува и може да проверите от какви технологии е изграден. Съответно, по този начин пак може да си проучвате конкуренците, да видят какви софтуери използват, какви плагини, на каква мрежа, какъв хостинг, нали, може много да се задълбава. Този, от който казах няколко скриншота за трафик метриките, дигиталното поведение на потребителите, това е SimilarWeb. Като условност да ви кажа, там трудно може да стигнете до достъп с платен акаунт, само на B2B ниво и абонаментите преди бяха между 5 и 10 хиляди долара, предполагам вече са много по-скъпи, тази информация от преди 3-4 години, може да се използва безплатно, доста е полезен. Другите сайтове, така го кажем и ги знаете, като не сайтове, другите тулове, Google Analytics, Search конзолата, много са полезни. Споделил съм един тул за A-B тестинг, съответно за SEO съм изборил, така да го кажа, трите най-големи инструмента, които се използват, Ahrefs, Semrush и Majestic. Разбира се, само използването на един от тях може да ви свърши безкрайно полезна работа, но малко по-сложна и специфична ниша SEO-то, така че няма да задълбаваме повече от това. Споделил съм тулове за изготвяне на wireframe, flowchart-ове и различни темплейти може да намерите в Extensio. Предполагам в Canva ги има същите, аз просто там имам доста стара лицензия и си го ползвам до ден днешен. Но това, което искам да ви кажа е, че най-важният инструмент е правилното използване на Google, защото цялата информация, включително и в презентацията, я има там. Разбира се, нещата, които ви споделям, са на база доста години практически опит, ноу-хау, фалиране на бизнес два пъти и така нататък, докато се науча как стават нещата. Така че съобразявайте Google като безценен инструмент, по-добър от всички останали. И в края, както винаги, който е присъствал на моя презентация, знае, че споделям един цитат. Съответно, в този случай съм приложил един такъв на Гай Кавазаки. Той е бизнес евангелист и сътрудник в Apple. Какво казва той? Съответно, какво ще изгуби светът, ако не реализираме нашата бизнес идея?
Когато имате хубава идея или някаква мечта или проект, който искате да реализирате, това е много добър въпрос, който може да си задавате и отговора може да ви тласне към насоката на това дали вашата бизнес идея е достатъчно мащабна. Идеята ми е, че трябва да мислите по-мащабно и че не трябва да се отказвате. Защото всяка една бизнес идея може да се превърне в нещо глобално и да помогнете на света по един или друг начин. На здраве! И както виждате, настъпи вече седмия час да си кажем благодаря, но преди това да направя реканоз. Планирал съм в рамките на месеца най-накрая да си лаунша отново сайта torbulev.bg. Съответно в него може да очаквате доста полезна информация по всички направления, по които говорих. Тъй като имам сантимент към WordPress общността, обмислям и по някакъв начин да направя някаква интеракция с WordPress хората и да измисля нещо преференциално за комьюнитито или пък просто да създам някакво съдържание, което да е полезно и изцяло предназначено за WordPress аудиторията. Разбира се, предстои, така че за това е написано и да очаквате. Ще направим анонсмент, когато дойде време. Отдолу са моите контакти, ако някой иска да се свърже с мен, има въпроси или просто има нужда от някакво мнение да чуе, не се притеснявайте и след среща да разговаряте с мене, да се запознаем, ще ми е приятно. Ако някой има въпроси, на среща съм да отговарям. Благодаря ви!